Сержиньо. Вбеси се треньора на Кайрат, че португалец е бил ставен така да овладее. Мазир Суа. Много топката се блъсна в стената от футболисти в жълто-черно. Шанс сега за сините. Рикошет и гол! В добавеното време Левски успява да поведе в резултата. Можем да кажем напълно заслужено. Стадион Георгия Спарухов е на крака, а отново Сержиньо е героя. Този футболист заслужаваше да отбележи на фона на всички усилия, които положи. Колкото и да се защитаваш, когато поканиш врага пред твоето наказателно поле, пред твоята врата, рано или късно капитулираш, дори понякога и с помощта на късмета. Познавайки отбора на Хуилю Веласкес, характера, търпението, с които той разполага, сякаш се усещаше във въздуха, че нещо ще се случи. Не че Левски имал кой знае колко чисти ситуации. Тази далеч не бе една от тях. Но виждате, че пък от нея падна гол. А рикошета бе в крака на Александър Мартинович. В крака на капитана. Уважаеми зрители, струва ми се, това може да бъде един много стратегически резултат за Левски преди реванша. Разбира се, ако двубоя приключи по този начин, защото той малко или много ще принуди Кайрат да рискува малко повече, да се изнесе в реванша. И така Левски би могъл да има своите шансове. Но говорим все още през ръка. Левски трябва да приключи този мач с успех и да съхрани своя валза в резултата.